Някой говори ли, Иван? Да. Виждам някаква шапка само. Говори. Шляпа говорит. Командир, шляпа говорит. Добре, как си моето момиче? Добре. Откъде си? Бургас. Рая, много хубаво име. Колко си години? 24. С какво се занимаваш на 24 години? Ами, попявам. Я ми изпей нещо. Нещо. Да, няма значение кое е, като попяваш. They try to make me go to rehab, but I said no. Yes, I've been black, but when I come back, you no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go. Merci. А ти пееш много хубаво. Мерси. Стаси, това момиченце малко прилича на тебе, да ти кажа. Да, е, да, в червената. Стаси, я кой застани до нея? Светлана, здрасти. Кажете здрасти. Сестрички. Според мен са близначки, бе, гледай. Кво ще ни станцуваш? Ами, микс. Дано да танцуваш така, както пееш. Чичо, добри, извинявай, би ли взял микрофона? Съжалявам, че те карам, знам, че не. Това е сериозно нещо, но... Цялата тежест на този кастинг падна върху него. Иди! Mac, I'm gone. I'm a millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm a venereal disease, like a menstrual bleed through the pencil and leak on the sheet of the tablet in my mind, cause I don't write shit, cause I ain't got time. Skokie, and okie dokie, anybody can. Skokie, man. You sing a bing a bing a bing oh, and hokey pokey skokey and okay. Добре, 31. Yeah.